наляво, всички мостове на Златния рог, почти всички се дигат, така се отварят. А този ще се завърти около оста си. Виждате, завъртян моста. Да, ще се върти, за да могат корабите да минават, нали, към ето е завъртяне моста. Ама още не е пуснат, още се строи този мост. 29 октомври ще свърши проекта. Всички проекти свършват именно на 29 в Турция, защото 29 Ататюрк е основал Република Турция на 29. Затова тази година, 29 октомври, ще пуснат или ще удължат линията на метрото още до Мраморно море. Тах Такале, квартала където е, отгоре от тук не се вижда, след малко там ще видим и утре тук ще имаме, от тук ще започне пак разходката ни с корабче по Босфора, оттам също ще видите. Отгоре тук е най-голямата джамия в града. Тези, които гледат сериала сега, Великолепния век, нали, Султан Сюлейман, неговата жена Роксолана, Хюрем Султан са погребани и архитектът Синан също, където е тази джамия, най-голямата, се казва Сюлеймание, когато султана е поръчал на архитекта да направят тази джамия. Започват строителството, от начало е построил фундамента, от начало запълнил с H2O, с вода, фундамента, чака 2 години да отлежи така фундамента и в същото време, същия период, когато чака, тогава иранският шах Надир изпраща много скъпоценни камъни, злато, сребро и вика: Султан, ти вече 30 години си на власт. Построи за сина си, близо до тази джамия.